Здравейте на всички, аз съм Анита БГ, днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Да. Ще го спра за малко, хора, извинете. Да, хора, върнах се, ето ме. Днес ще играем... В какво да играем, хора? Skywars или Bedwars или Survival? Bedwars. Днес ще играем Bedwars. Бариле. Хора, ще го спра за малко. Хора, ще играем Skywars. Няма да играем Bedwars, защото ми се бъгна. Така, хора, аз стримвам. Ако ме гледате, окей. Но ако ме гледате от YouTube, не е окей. Тоест... Да. Пускам на една песен. Надявам се да е хубава. Поне ми казаха, че ще е хубава. Да, хора. Пуснах я. Forsen is love. Forsen is life. Forsen's hair looks very nice. Forsen is sexy. And he rock. I just wanna suck his Swedish meatballs. Love. Alex the Seal. Няма да сме тук. Ще чакам няколко секунди по-добре. This is an automatic message from Twitch TV. We're having technical difficulties with the Kappa emote. Please type Kappa into your chat to make sure it works. Thank you for your cooperation. Не е тука. Малишко ти ми нещо. Добре, това ми харесва повече. Росен БГ. Няма да имам друг клип. Смисъл да ги качвам в YouTube. Ще бъдат на части. Kappa is the 10th letter of the Greek alphabet. It's used to represent the case sound in ancient and modern Greek. In graph theory, the connectivity of a graph is given by kappa. In differential geometry, the curvature of a curve is given by kappa. In Twitch chat, the almighty emote is given by kappa.
this, Kappa that. Does it ever stop? When will this stuff stop being hilarious to people? I mean, seriously, is there no originality left on this world? I don't know about you guys, but I'm sick of every time I see four singles, I have to scroll past the spam of Kappa. Казах ви, отговорих вече на Росен БГ, така че не ми задавайте въпроси. Моля ви се. Тук някой ми пише, дали ще има още клипчета, но на какво да има още клипчета? Аха, ето почва и другата песен, но не знам на какво ще бъде песента, не е песента. Клипът. Аз вече не знам какво говоря. Добре, хора. Ето го сме. Просто загубихме, така че нямам купчета, нямам къде да се връщам. Да. И ще се опитаме, ако стане. И хора, аз бях Ванита Дейли и чао. Просто се отказах. И чао. Чао.